Какво има? Има ли нещо? Да не е камъчета? Я да видим. Да не е камъчета? Камъчета ли сега? Какво е? Я да видим. Да видим ли дали са камъчета? Камъчета ли са? Слушали ли сте? Не. Слушали ли сте? Я да видим какво слушал. Слушахте ли? Гого, слушахте ли я, Гого? Лили? После ще преберете ли играчките? Всички? Я да видим сега тогава. Айди там вървете. Я елате тук сега. Гого. Я да видим сега. Чакай сега, чакай. Кой е слушал? За всички ли има? Я да видим. Я да видим, бе, Лаги. Да видим много интересно. Я да коля да... Какво има тук, момчета? О, И момичета. И момичета. Ей, я да видим. Я вземайте. вземай Яната за тебе. Айде, Ниче. Вземайте за тебе. Ето и за Я да видим какво Я да има. видим за Гого има ли? За Коля. Има ли Гого за тебе? Я да видим какво има вътре. Я. Я да видим. Няма вече. Няма. Я всеки да си изсавади какво има. Какво има за момчета? Нека играчка има. Ой, яйце. О! Яйца. И меченци ли? Меченци ли? Сега ще ги сложим спокойно. Заповядай. Я да видим. Дай да отворим. Няма ли камъчета? Няма камъчета. Колато. Я да го видим. Слушайте, ако не сте прибрали играчките, ще приберете, нали? Улицата. О, той има и такоски тук. Леко меченца ли? Тя да ходи да събрал да им бахи. Браво, да няма Какво е сладко? Ще сте приятели заедно. Коля, той шоколади има вътре, бе, така, и яйца. Леле, дядо Коледа, къде намерил толкова еднакви мечета за всички? Това е загадката. Това е загадката. Браво, да. Да. Карфур става чудеса.